Осми опит, забележете, осми опит за избор на председател на Столичния общински съвет. Благой Цицелков следи днес заседанието. Благой, вижда ли се най-накрая този бял дим, който го очакваме от 3 месеца вече, всъщност изминаха от уж старта на работата на Столичния общински съвет. Здравей! Добър ден, Лора. Може би днес столичани ще могат да се поздравят с нов председател на Столичния общински съвет и това не е изключено да се окаже Цветомир Петров от Продължаваме промяната Демократична България спаси София. Помните, неговото име беше издигнато на предишно заседание, тогава обаче той получи само 26 гласа, въпреки че имаше очаквания да бъде подкрепено от почти всички политически партии, които са представени в Столичния общински съвет. Както и вчера в новините разказахме, Бойко Борисов излезе с ултимат, че нови избори трябва да се проведат в София. Той даде за пример делото, което Ваня Григорова води срещу Терзиев и данните, които излязоха от него за съмнения за доказване на липса на гласове за част от кандидатите. Стана ясно от нашия репортаж вчера, че се водят и преговори до последният момент, като от Продължаваме промяната Демократична България спаси София, Синя София и ВМРО вчера решиха да запазят коментара си пред медиите за това докъде са стигнали в преговори. И тогава ни казаха, нека да изчакаме утрешния ден, все още имаме надежда. За надежда се обяви и съпредседателя на парламентарната група на Продължаваме промяната Демократична България, Атанас Атанасов, от кулоарите на парламента. И като че ли тази сутрин партиите са се разбрали. Ето и хронологията на събитията, за които разказахме вчера в новините на Нова. Заявката на Борисов за нови избори в столицата дойде от парламента. Разбира се, че искам нови избори. Що да няма нови избори? Купени избори правилно ли е да има? Борят се само кой да е всъщност истинския кмет, дали Борис Бонев или Терзиев. И аз истински се надявах да се направят някакви комисии, защото ако това е вярно, което излезе от експертизите, Терзиев не е кмет. Те са купили изборите. Те са манипулирали изборите. Васил Терзиев не отговори на критиките, но реакция дойде отново от кулоарите на Народното събрание. Трябва да се търси решение и трябва да се избере председател на Столичния общински съвет. Аз смятам, че политическите сили, които в момента са представени в Столичния общински съвет, никой от тях няма интерес от предсрочни избори и гражданите нямат интерес от предсрочни избори, така че трябва да се намери изход от тази ситуация и убеден съм, че се стигне до такъв. Според източници на Нова, днес е имало среща между ППДБ, Спаси София, Синя София и ВМРО. Днес мисля, че са се провели някакви разговори. Колкото разбира се, има някаква спекулация. Присъствали са колегите от ППДБ СС и мисля, че и колегата Контрера е бил, ама не знам дали колегата Лилков. Не мога да ви кажа. Дайте да не спекулирам. Нова научи, че ако до 13 февруари няма избран председател, ден преди това е възможно общински съветници да подадат оставки и така да предизвикат свикването на нови избори за съвет. При такава хипотеза София би останала без градски парламент поне още половин година. Ако са изчерпени всички варианти, ние ще сме първите, които ще кажем, че отиваме на изборите. И за общински съвет, но пак казвам, за мен това е един изключително лош вариант за града. От Има такъв народ също са готови на избори. А Възраждане излязоха с позиция, според която най-доброто и справедливо решение за София са нови честни, демократично проведени избори за кмет и общински съвет. За новините на Нова, Благой Цицелков. Цветомир Петров, преди да стане част продължава промяната Демократична България спаси София, е бил част и от ВМРО като кандидат за евродепутат на изборите през 2019 година. Дали това ще е името, дали това е консенсусното име, ще разберем малко след 10, когато започва и заседанието на Столичния общински съвет. И ако имаме бял дим, ако се сбъдне тази прогноза, която правим първо в твоя ден, веднага ще се включим, за да кажем. Благодаря ти, Благо. Ще те очакваме с огромно нетърпение наистина с тази новина точно в нашия ефир, за да оповестим най-накрая, че Столичният общински съвет